Уважаеми колеги, скъпи ученици,
Днес е един от най-хубавите български празници, 1 март. Днес ние се кичим с хубавите български мартенички. Историята вие знаете. На този ден ние решихме да отбележим и честването на годишнината от освобождаването на България от турско иго. Смея да го нарека така, независимо от всичките възбрани. На 3 март България чества своя национален празник. На 3 март България получава своето право да бъде независима държава, а нашия народ независим народ. В този труден момент, когато всички изживяваме тежки проблеми, криза и социална, и политическа, пожелавам на вас, на семействата ви, на близките и приятелите ви, оцеляване на българския дух. Съхранете го, пазете го, нека да пребъдва в вековете. Може ли някой да назове нейните безброй имена? И ако подигне свъртата си любовта, може ли да кажем защо я обичаме? Родината има много лица и е различно изживяване за всеки. Но винаги можем да открием родината, българската история, в величествения Българ, плодородната земя и слънцето, изгряло над нея. Ние, децата на България, ще потърсим родината, словото на поетите, песните и танците на народа ни, очарованието на родната стряха и нежността на майчината миловка. И ако някой пита, то нека знае, че всичко това е България. България, кой я знае, да правят и народи тяхно пар. Небеси чак спират планините, върховете спират войните. Земята наша чисто по-богатна, най-сладки повеки и госте сладки. Най-хубавите песни тук се пеят, най-светлите звезди над нея греят. Нашето небе е тъй дълбоко, нашите звезди са тъй големи и земята наша е безкрайна, а се спира цялото в сърцето. Ти ли, моя майчице, направи тая обич толкова голяма, че света в нея се побира, че в света на нея работа няма, че прегръщам с обичта си, майко, нашата земя с цветя покрита, с пресен дъжд на хладна осена и с дъга на златни сърби свита, че ме греят право в сърцето, златно слънце, ниви позлатени. Утре е рано сребърна слънница, в топла вечер облаци червени. Нашето небе е тъй дълбоко, нашите звезди са тъй големи и земята наша е безкрайна, а се спира цялата сфера. Бяла, светлата каштурка, бели пи отпред, тука майчина милувка, сети най-напред. Тука подлепите стари, не веднъж играх, тука с весели другари, скачах и се смях. Къщички над дните златни, като виден и мил, и за царските палати не би те сменил. Gotta get it down. Gotta get it down. Gotta get it down. Gotta get it down.